Свободен автобус, ако ще кажеш. Това е най-пренаселения автобус, който съм се качвал някога. Няма да лъжа. Тук има поне 20 човека. Поне 20. Как 20? 100% има повече. Брат, 20 човека има със сигурност. И дори не преекспонирам в момента ситуацията. В момента сме в Пловдив. И целта за днес е ще ходим да гледаме филм. Кой филм? Jujutsu Kaisen ще ходим да гледаме. И преди това ще ходим да ядем, ще ходим на фитнес и като цяло това ще е. Се опитам също един сайт, който да се намеря на коленки за клек, защото пауърлифтърските упражнения почва да стават бая тегави. И така, направо ще снимаме в мола, защото вали. И той бая вали. Получе... Кое? Не мислех, че има коледни сладки. Има коледни сладки? Аз предам че да учим през туалетната. Стигнахме в мола, буквално има 200 милиарда човека в момента. И познайте къде отиваме да ядем. Брат, във фитнеса дали няма да е пълен? Фитнеса дали няма да е пълен? Ба, кой ще идва на фитнес? Те тук са рулките. Сега обаче ще е хубаво да минем през туалетната. 15 човека се радуват на бенча. Кое? 15 човека се радуват на бенча. Ще учим през туалетната, ще да се избършим, защото то дъжд направи целия мокра сна. Получим е waterproof якето, иначе не знам какво ще направя. Минахме през туалетната, измихме си ръцете, оправихме се. Сега плана е следния, да учим да хапнем, да учим на фитнес, после ще учим, не, ще ядем, ще отидем някъде да седнем, може би в Starbucks ще седнем, да ни слегне малко яденето и отиваме на фитнес, тъй че това първо къде ще ходим да ядем? Какво избираш? KFC? Искам да пробвам това. Сигурен си, че ще кажеш? Не. Аз дори не знам кой ще видим какво ще изберем, 100% ще взем десерти, както знаете, аз обичам десертите вече. Ще взе едно ръце с 20. Има десертчета. Джингъл. Аз не искам кола, по принцип. Без заказа. Това е без кола. Джингъл, зингър. Не, Ето я. Не, без зака, без зака. аз не искам кола. А? Съпа градица. Какво взе, бе? Бисквитка? А? Бисквитка? Да, ето. Да я спусти, мане. Сега да падне, брат. Ще е много забавно. Ага, отвори се, плиз. По-силно, по-силно. Не ме виж, той е настрани. Обичайното. Да, съм Аз си взех с едно роце с Фереро Роше и една бисквита с... Какво беше дубайски? Не, с шампанското. Силно. Салфетките ли? О, това. Че салфетки? Изчистим обувките, да, господа. Якото. Теодоре, Забравих си го. Няма се воза къде ти е якото. Направи го. чакаш ли, а? Да, Още чакам. малко. Вече якото се воза. Така. Ето го единия десерт. Ето го втория. Това е... Брат, тя пак ми е сложила това. Маняк? Няма значение. Ще го преготвя. Добре, няма значение. Малко съм объркали. Кажа, че... Брат, аз Хим казах, че сбърка и тя пак. И една бисквитка. Тя Хим гледаше, брат. Тя гледаше, разбра и тя просто не замени. Значи тя сложи това без диска и аз викам, аз исках Ферерото и тя ми го смени.
И пак ми е сложила това. Не е сложила в друго. Извади. Добре, сета. Нищо не е станало. Толкова са голяма работа. Сега. Виж в менуто имаше вода, взех вода, защото хубава при тренировка не мерси. Ще се надука балон. И като цяло имаше някакво ново меню. Това с картофи и някакъв нов бургер. Който изглежда ето така. Ти какво взе? Картофи също меню. Това взе също меню. Да. Вече сега ще ядем. Това има 200 човека в много сигурно. Къде е 200? Сигурно 1000 човека има в много. Повече. Доста добър. Той има някакъв чедър вътре. Има и бекон. Има и... Това какво е някакво? Я за го жингъл на малко. Жингъл е вид реклама. Опа. Ми го бъркай на мен. Взял бургера. Това нямам никакъв апетит тия дни. Не само тия дни, целият месец. Апетита ми е отшъл на кино. Аз къде лърци. Пък и по принцип. Значи аз исках оце с киндер, с Фереро Роше. Без искаха, но сложиха с киндер Bueno. Което пак е окей да кажа. Брат, не съм ги опитвал, ма исках Фереро, защото изгледа брутално джуси, брат. Това е добро. Това даже ми изглежда по-хубаво от Мисля, че обаче много ще Яко. Много това, много яко. Добре. Това е. Покажи на камера. Класик. Да, топа, това е бисков, аз буквално всеки път си го бях взимал, ама сега исках малко да разнообразя. Сега ще опитаме ето тази бисквита с кремочна паста. Аре бе, да пробваме. Ама мани ги тия турби от мене, бе. Служат тук една турба. О, вътре има пак бисков. Оу, Не е честно. Не е честно. кое бе? Не е честно, човек. Не е честно да имам бисков. Чай пак да. Мисля много безкъсвено. Има вкусна бискофа, Не бързо. плюс бял шоколад и добави крем. Не, еднакво са. Даже са и двете са Даже това брутално. хубаво. Но сега той има и бял шоколад, което също е яко. Сега вече не заспрах. Мислям се, че ще пие pre-workout. Кофеин плюс захар е много яко. Мисля коктейл в Да. Буквално сетих как някой ме ползва. Може да тъм пак. Сега отиваме в Старбъкса, ще взема там нещо сладко, малко. И ще се починем там. И после ще ходим на фитнес, ще пукна един pre-workout. Аз само си го нося, дали го нося. Даже съм сложил pre-workout и креатина е тук вътре. В принцип при креатина го пия след тренировка, ама нямам второ такова да си го сложа, пък се тая, честно. Взех си един донат. Да. Трябва да вземем. Чай, сега ще ти дам. Взех си един донат с шамфастък. Това как се еде, бе? Аз съм оттеглен от мене. В група. Снимки, това значи, че са това.
Има 5 снимки в Ню Йоркъра. Да. Бе, какво взе? Не знам, няма повторя. Що? Не търки? Стига. Не, шугон да става. То Дона так ще беше Има много някакъв добър. влак, бе. Има някакъв снимки във влак. Не, това. Това е предивчо естетик да съществува. Ако сме навънка, ще се почнем малко и отиваме на фитнес. Аз не на следвото не бе някакъв. Сложих си прилъркалата в шейкъра и малко преди да отидем на фитнес ще го изпия. Само хладничко между навънка, той тръгна и да го си. Как не го знаеш? Чуем още Иван е малко идвал. и тръгваме. Иван е идвал. Отиваме на фитнес. Тук що разбрахме, че атлетика го няма вече, че са го преместили, т.е. сега има някакъв друг фитнес. Да се надяваме да е фитнес. Или отиваме в някакъв строеж. Фитнес клуб. Тук сме май на Next Level Fitness Club. Не знам какъв то фитнес, ама сега ще го тестваме. Фитнес клуб, тън се пише. Вижте. Ето го стигнахме. Какво мислиш, Теодоре? Забъркано, много забъркано, наистина. Да бяха написали. Естетика е. Къде е атлетика? Естетика съществува. Дайте някакъв... Влезахме в асансьора, тук пише Next Level. Четвърти етаж, не знам ниво. Брат, пише първо ниво, отдолу пък. Ти хубаво в първия асансьор се има... 53 лева ученически абонамент. Да, фитнес е хубав поне. Ти какво мислиш? Нямам много високо очакване. Само 53 лева ученически абонамент. Какво значение има това? Има значение. Брат, ще е хубав. О, ще е хубав. Те е гавно. Ето го в нещо. Той не е голям супер. Тук сме. Това са облекалнята. Изгледа доста добре. Така, първата тренировка е безплатна. Сега ще видим как ще стават нещата. Sell my shit. He's so psycho. I live this life so as I can, but I ain't got no fucking chance to lead another way. Oh yeah yeah yeah. He said yeah yeah yeah. My dreams come true when I get high. When life's so fucked up. Приключихме тренировката. Беше брутално. Фитнесчето е много така, че е супер. Какво мислите? Добре. Къде е много. Ти какво мислиш?
Върнал да Топа. Сега тръгваме, ще мина през спортвижена да влеза на коленки и после тръгваме към другия мол и отиваме да гледаме Джуджуцу Кайсен. О, много ми се замайва винаги като... Да, малко. Той винаги между другото идваме в Пловдив и вали. Почти винаги е така, или е лошо времето. Той до 11 часа работи този вкус. Не 20. Кога работи? До 11. Фитнес ли? Да. Тук ли? Той е някакъв нов, преди имаше един атлетик, сега е някакъв next level. Не затваряли 10 ли? 10? Не знам. Отделен вход за фитнес. Да. То Току-що. направо харчи. Колко пари не взеха за такси? 49-30 стойки. 49 лева за фъкано такси от единия мол до другия. Това не е човешко, братле. Това излиза по майко мила. Иво, ето ти 15. После ще се оправим. Пак, че майка. Копеле! 49. Това ми е официално най-скъпото такси, което съм плащал някога. 50 лева за такси никога не ми се е случвало. Ама иначе пък на време стигнахме. То оставаше да не стигне на време и направо бягам от таксито. В момента е 6:04. Знаеш, що маняк да направи? Имаме 15 минути да стигнем, да се резервирам билети, направо влизаме. Така че ще снимам, когато влезем. Знаеш, що маняк да направи? Филма свърши, като цяло излезнахме, сега сме малко в озона. Какво мислиш за филма? Беше окей, но можеше и по-добре. Какво мислиш за филма? Беше добре. Не беше зле, ама имаше много малко нова част. Сега тук ще разгледаме някакви работи. Кой има фънката, мънката, абе озунката. Пъти як Батман. Брат, ей ти года хора така. То Батман е мит, братле. Ескалатора не работи супер. Чум това кой? Какво? Какво си взе, бе? Малко терияки чеки. 12 инча взе. Да. Какво взе? Коментира, бан, какво ти дава? Какво ти дава? Това е доста малък сандвич. Аз взех една средна кола и тук слух телешко, пилешко, моцарела, яйце, бе, всякакви протеинови работи. Изобщо не съм гладен. Да, Иво, брат, какво ще кажеш? Доста малък Изобщо не съм гладен в момента. Просто трябва да ям, защото няма как. Нямам никакъв апетит, но сега нападаме храната и после ще обиколим. И евентуално може би ще тръгваме. Не успях да се намеря на коленки, което е тъжно. Защото исках да не споръчвам направо тук да взема, ама явно ще трябва да споръчвам. Ето пък е тест да се чава. В момента само и до теста не ме е, братле. Ама днеска ще правим един тест, бе. Тест само в рамото, братле. Това е теста. Ами в смисъл, ако ти е по-комфортно. По-удобно. Буквално са преядох в момента, защото Ей така. не мога ям, нямам никакъв апетит. Пък се наядохме, влакане след 2 часа. Ставам плачи, пега. А да се връщаме към другия му. Стигнахме на гарата, вече чакаме си влака. Това е Спряха на полицай, пак да направят. Между другото, всеки път, който сме в Пловдив, идваме по-късно да чакаме влака, нас спират полицай и напроверят лични карти и тому подобно, което е нормално, нали, това им е работата. Как си изкарахте днес, пича? Добре. Беше супер, филма беше топ, храната беше топ, тренировката беше топ. То фитнес равно си е нов и доста ме изкефи. Така че сме доволни. Сега след 10 минути ще дойде влака. Айде 20. Той реално ще дойде след 15 някъде и ще тръгне след 20, така да го кажем. И, и тръгваме си.
във влака, ще видя там някакви снимки правихме. Ще си ги кача на телефона и така, доста як ден беше. Така че следващата седмица почвам нова програма в фитнеса, тренировъчна. Може би ще направя отделно специално клип за това нещо, което е. Като има и други работи, които имам да ви казвам, но това вече е за следващия влог, така че надявам се да ви е харесал и следващия път.